кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. 20 деца ще представят община Петрич в таз годишният 76-ти национален туристически поход по пътя на Ботевата чета. Всички тези деца са част от семейството на Сдружение Млад планинар. Рано сутринта днес при стриктна организация и с всичко по списък децата потеглиха към Козлодой, където ще бъде официалното откриване на похода. Оттам участниците тръгват към връх Околчица във Врачанския Балкан. Част от тях се включват за първи път, други имат рутината да изминат този маршрут, който е с дължина около 130 км. За първи път отивам. Какви са ти притесненията? Има ли такива? Вълнението какво е? Ами има малки притеснения, защото пътят е много голям, 120 км и физическото натоварване е много голямо, но преживяването ти струва да отидеш и да го преживееш. Аз съм за първи път. При теб как е настроението? Каква е нагласата? Подготовката каква беше? Аз много се вълнувам. Разбира се, има и подготовка. И наистина се надявам да се върна с хубави емоции. Вики, ти си един от дългогодишните участници в този национален туристически поход. Защо винаги се връщаш на Козлодойския бряг? Защо искаш да участваш винаги в това събитие? Ами защото се намират много приятели и всички се общуваме помежду си и е много забавно. Труден ли е, Вики, този маршрут? Ми, за мен не е труден. Околчица всички казват, че е трудно. Аз не съм била. И тази година много искам да го кача. Ти какво си спомняш и какво споделяш на момичетата, с които ще пътуват? Какво би им казала, за да отидат с една положителна? Бих им казала, изобщо не се страхуват. Това е емоция, която трябва да се преживее. И там не че се намират много приятели, там просто мястото е прекрасно и много емоции. Да. Благодаря ви, момичета. Очакваме ви да ви посрещнем и когато се върнете. Успех и безаварийно! С вълнение и малко притеснение родителите изпратиха децата по пътя на Ботевата чета. Ани Хаджи Иванова изпраща дъщеря си Петя за трета година и въпреки това емоцията остава силна. Отчита огромното значение на подобни родолюбиви инициативи за възпитанието на подрастващите и тяхното формиране като личности. Разбира се, че винаги има притеснение, независимо от че дъщеря ми вече за трета поредна година участва в този туристически поход. Нормално като родители, всеки да се вълнува, всеки да се притеснява, защото и миналата година времето не беше хубаво и аз дори бях решила, че повече няма да я пускам, защото бяха кални до колене и мокри до уши. Но тази година пак тя реши, че иска да отива и независимо, че е седми клас, че и предстоят матури, аз бях малко на кантар дали да я пусна, защото и казвам, тя точно преди матурите трябва да се готвиш. И тя ми казва, мамо, ти не знаеш какво е усещането на този поход, аз искам да отида, аз искам пак да го премина този преход, аз пак искам да се запозная с много родолюбиви деца и по-големи хора, нали. Аз според вас, като родител, е важно участието на подрастващите в точно такива патриотични инициативи? В такива патриотични инициативи участието на децата е много важно, за да бъде запазен българския национален дух. Гергана Сандъкчиева е един от ръководителите на малките планинари от Петрич. За поредна година ще води децата в националния туристически поход по пътя на Ботевата чета. Има направен предварителен инструктаж за това, което ги очаква до края на седмицата. Ами, това е събитие, което го чакам от деня, в който се връщаме. Емоцията е голяма, притеснението го има. Нормално, 7 дни сме в безусловия с прогноза, която може да ни изненада, но, както казват истинските планинари, няма лошо време, има неподготвени хора. Аз мисля, че нашата група е подготвена и психически, и физически за едно такова приключение. На 2 юни децата от Сдружение Млад планинар Петрич ще стъпят на върх Околчица заедно с останалите над 1000 други участници в националния туристически поход по пътя на Ботевата чета. Там ще бъде и тържественото отбелязване на 148 годишнината от гибелта на големият български революционер и поет Христо Ботев. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.